Това е чесновата вода, която ще направи чудеса за вашето тяло. Чесновата вода е изключително ефективно лечение, за което много малко хора знаят. Днес ще разберете защо удивлява всички. Внимание! Преди да започнем с рецептата, нека споделя нещо важно за вас. Ако искате да продължите да гледате нашите видеа и да бъдете сред първите, това ще бъде възможно само за тези, които споделят нашето съдържание и за тези, които коментират и харесват нашите видеа. Ако се интересувате от получаване на още видеа с топ рецепти за вас, оставете коментар, в който ми кажете коя рецепта бихте искали да приготвя и кликнете харесвам на това видео. За начало ще обелим една скилитка чесън и ще я нарежем на тънки филийки. Важно е да знаем ползите, които чесънът предлага за укрепване на нашата система. Алицинът, присъстващ в чесъна, богат на сяра, има способността да се бори с вируси, бактерии, гъбички и вредни паразити. След като нарежете чесъна, добавете го в чаша вода и разбъркайте. Що се отнася до честотата на приемане, моето предложение е да консумирате тази чеснова вода на празен стомах сутрин, за да максимизирате ефектите и можете да я включите в ежедневната си сутрешна рутина. Това средство е отлично за подсилване на имунната система и поддържане на здравето в оптимално състояние. Постоянството в приема му е от съществено значение, за да се наблюдават дългосрочните ефекти. Здраве!